Здравейте, хора, това съм аз отново. Днеска дали така ще поговорим, защото просто аз с братовчетка ми, тя ето тук до мене, защото няма да ви я показвам. Въпреки, ако сте много любопитни, съжалявам, но няма да показвам. За това и така, ние с братовчетка ми не играем винаги Дресто Импрес, защото просто смотрели се онова видео с дресто, където показвам на снимка. Да, у нас там на първо място съм аз, а на второ място е моята братовчетка. Обаче, вижте сега, ние не винаги играем Дресто Импрес, защото просто не може винаги да играем, защото играем различни игри. Добре, и да, затова просто не ми остана горе, така че чао!